Лесбийката Елизабет се завърна зрелищно при Тихомир и Емили, която реално по име е Данчо, Русия. Скандалното блонди Даниел Йорданов заяви с Тихомир на живо в социалната мрежа, че от днес вече отново в семейната оргия е част и напусналата ги скандално преди време Елизабет. Лесбийката Елизабет се появи като супер мега звезда по време на живото включване на Тишо и Данчо, Русия, и заяви, че от днес вече отново е в семейството на обърканите с пола хора. Отново съм тук и те първа се завръщам, каза с усмивка обърканата Елизабет. Русия, Данчо, пък изплиска легена и заяви, че Елизабет е нейната жена, а Тишето там някъде по средата. По думите на лесбийката Елизабет стана ясно, че отново са се събрали тримата, объркани заедно след голямото търсене. Кой кого и къде е търсил, не стана ясно от скучното живо на тримата в мрежата.